Възниква въпроса защо е толкова честа тази гръбначна патология или спиналната патология. Така, обясненията са няколко. Това е във връзка с начина на живот. Първоначално, ако се доверим на Дарвин и така приемем, че теорията за еволюцията е вярна, предполага се, че човек е ходил на четири крака, произхождайки от приматите. Изправяйки се на два крака, цялата тежест на тялото изведнъж се поема от ломбалния гръбнак, от поясния гръбнак. Това означава, че прешлени анатомични структури, които са били пригодени за работа, за функциониране при едни други условия, изведнъж поемат натоварване, което е далеч по-голямо от техните възможности. Това е една от причините, поради която няма човек по света, който рано или късно в живота си, поне веднъж, често в края на живота си, да няма гръбначни оплаквания, да няма някакви оплаквания от областта на кръста. Другата причина за честотата на тези заболявания, това е заседналия начин на живот. Съвременният човек е човек, който се храни много, качва килограми и стои и играе пред компютъра. На практика това е човек, който почти не се движи. Това обездвижване е причина за атрофиране на мускулатурата, отговорна за укрепване, за поддържане на нашия гръбнак. Допълнителният фактор е наднормено тегло. За съжаление, това е често срещано вече при доста млади хора. Другия полюс на проблема е така наречения здравословен начин на живот. Казвам така наречения здравословен начин на живот, защото хората, опитвайки се да живеят здравословно, често минават границата. Фитнесът е типичен пример за това. Всеки от нас има приятели или познати, които са ангажирани така, или пък са вманячени на тема фитнес, вдигат килограми, бягат на пътечки, скачат. Често това са натоварвания, които не са физиологични, т.е. не са така, не отговарят на възможностите на нашия организъм. Това са често млади момчета и момичета, които имат сериозни проблеми в гръбнака, вследствие на това, че водят така наречения здравословен начин на живот. Бягането също не е спорт. Имаше години преди, може би десетилетия, се говореше за джогинга. Не е най-здравословният начин, така, не е най-благоприятният спорт за нашия гръбнак. Това води до много тежки, много сериозни натварвания на гръбнака. Системното бягане, така ежедневното бягане от порядъка на няколко километра. Моят съвет е към хората, които биха искали да водят здравословен начин на живот, много внимателно със спорта. Спорта като здравословен начин на живот крие много опасности. А за тези, които наистина биха искали да спортуват активно и да бъдат здрави, препоръчвам плуването. Плуването е най-физиологичният спорт, най-щадящ към гръбнака, най-щадящ към останалите ни стави. Разбира се, не бива да се прекаляваме и с плуването.